ми, аз искам да се представя. Аз се казвам Игнат Арсенов и съм директор на Европейския потребителски център. Много се радвам, че имам възможността да дойда при вас и се надявам, че така след моята презентация ще бъдете малко по-вдъхновени, когато пазарувате по интернет. А пък тези, които ще се занимават евентуално в фирми, които ще предлагат стоки и услуги в интернет, а вярвайте ми, че това все повече и повече се увеличава с оглед тенденцията в целия Европейски съюз и в целия модерен свят. Все повече хората ще пазаруват по интернет от тук нататък и все повече търговците са тези, които ще предлагат своите стоки и услуги чрез интернет, включително и дигитално съдържание и така нататък. Семинар на студенти в Стопанския факултет на Софийския университет стана нетрадиционен. Представители на Европейски потребителски център България влязоха в час при тях, за да ги запознаят с пазаруването по интернет в Европейския съюз, правата на потребителите и съдействието от мрежата на Европейските потребителски центрове при онлайн търговията. Студентите получиха различни информационни материали, както за онлайн пазара, така и за работата на потребителските центрове. Всъщност това беше едно предложение по-скоро от така, Европейския потребителски център и бидейки безспорно интересна тема, решихме, че за нас ще е интересно като аудитория да поканим представител на центъра, който да ни разкаже от една страна за това какви са новостите в онлайн търговията, как ние като потребители можем всъщност да бъдем по-зарадвани, може би, когато пазаруваме онлайн и от друга страна всъщност да разберем за повече възможности, които са свързани с самия център като такъв, като кариерни такива за колегите, които в момента стартират. Налагва ми се да пазарувам онлайн, предимно дрехи съм взимала. Поръчвала съм си от чужди сайтове, но не бях много доволна от това, което пристигна. Беше различно от снимките, недобро качество, така че не бих рискувала втори път да пазарувам дрехи. Нямам опит с онлайн търговия. Предпочитам да си взимам нещата на място. Ами аз много обичам да пазарувам онлайн и доста често го правя. И честно казано, не че го предпочитам пред нормалното, но е хубаво, да. Дава много възможности за избори. Рядко ми се случва да пазарувам. Това е предимно, защото обичам да изляза навън, да съм сред хората, да видя какво точно ми предлагат и да мога всъщност да усетя истинската стока. Главно ми се случва да пазарувам по интернет, когато нямам време. Като цяло не съм сигурен дали са чужди или български, но по-вероятно са чужди, защото се поръчвам все пак от Англия, повечето дрехи. Всичко е било точно, точните суми и пристигало на точно говорното време. Пазарувала съм онлайн, но предпочитам да пазарувам на място, да се убедя в това, което си купувам, качеството и че е точно това, което искам, защото понякога онлайн има различия. Вие като бъдещи управители на фирми, на отделни магазини или пък то било директори на отдел за работа с клиенти, вие трябва да знаете какви са задълженията на търговците и какви са правата на потребителите, тъй като в противен случай, ако вие не ги спазвате, вашите клиенти няма да са доволни и вашия бизнес няма да върви. И нещо повече, може да си довлечете и глоби и санкции от съответните контролни органи, които ще считат, че вие, не спазвайки правата на потребителите, нарушавате законодателството и може да доведете и до глоба на съответния търговец, било то ако е ваша собствена фирма или е такава, която вие представлявате или ръководите. В този смисъл е важно да знаете какви са правата на потребителите. Със сигурност е важно и това, което ние правим в Стопански факултет. Се опитваме се още в рамките на първи курс всеки един от предметите да бъде достатъчно практически ориентиран. Затова и в рамките на основи на упражненията фокуса ни са срещи с различни успели хора в различни индустрии, за да покажем всъщност как тръгва, откъде тръгва една успешна кариера, какви са фазите, през които тя минава и колегите да си представят къде биха могли те да бъдат, стига да пожелаят. Престижно ли е за студентите да работят един ден в някоя потребителска организация? В първи курс възможностите пред тях всъщност са необятни. На тях може да им се случи всичко, което пожелаят. Стопански факултет е една добра основа, която може да ги оттласне в всяка една посока, която те си харесат. Подобна кариера би могла да бъде интересна. Предполагам, че това, което те ще чуят днес за възможностите и всъщност ще могат да си представят какво означава да работиш в един такъв център. Може би това ще им повиши интереса със сигурност. Ами според мен, да, наистина онлайн търговията ще измести нормалната, понеже все повече хора не им остава време и от работа и каквото и да правят, предпочитат, нали, вкъщи да се избират покупките. Но също така ще останат и класическите хора, които обичат да пазаруват от молове и да се прекарват така времето. Еми като за бъдеще, да, по-удобно е и се пести повече време и средства, затова да, предполагам, че е бъдещето. Ами тъй като нямам опит, не мога да кажа кое е по-добре и по-лошо,
но предпочитам да си взимам нещата на място, защото съм сигурна в това, което правя. Бих продължила. Наистина се надявам това, което наистина очаквам да получа. Не се притеснявам от евентуални поръчки, които наистина не искам. Електрониката и джаджите не се продават само по интернет. Има ги в много магазини.